В това видео ви показвам как може да изтеглите приложението на телефона си. Първото нещо, което е много важно, е да отворите вебсайта през Chrome. Не през Siri, не през Google, ами през браузърът Chrome. И както виждате, ето го тук моя Chrome, отваряме го. И в URL бара пишеме incruises, за да направим търсене. Съответно, ето, по подразбиране, тук няма да отидем на логин, а отиваме на най-горното меню, първото, и сме в официалния сайт на incruises. В горния десен ъгъл имаме 3 чертички и ето тук най-долу може да влеземе вече в логин. В случая трябва да въведете вашия имейл и парола. Аз вече ги имам въведени и след като въведем паролата, влизаме. И ето ни в панела през нашия телефон и в нашия акаунт. Тук искам да забележите най-горния бар на самия браузър, не на приложението, не на платформата, а на браузъра. В горния десен ъгъл има една папчица с една стрелкичка нагоре. Това е именно къде трябва да натиснем сега. И ето тук ни отваря нови опции. Може да копираме, да изпратиме на друго устройство и така нататък, да запазиме в любими. Това, което правиме с вас е Add to Home Screen. Във вашия случай може да е на български език, но функцията, която търсим е добавяне на скрина. Add to Home Screen. И ето това давам аз с плюсчето отстрани. Мога да прекръстя приложението, в случая няма да го правя и давам Add. И ето как иконката вече ми се е наредила до другите на самия телефон. И нека да отворим. Ето, че вече съм логната, автоматично съм си влезнала в профила. Тук мога да позволя да получавам нотификации. И аз ще позволя. Винаги мога да отида в настройките на телефона и да ги спра, когато реша. И нека да отидем на едно търсене, да видим как да го направим през телефона, как самия интерфейс е малко по-различен. incruises, стрелкичка надолу, search и ето